Здравейте, уважаеми зрители на Левски ТВ, здравейте фенове на синия отбор. Включваме се пряко по стадиона в градчето Паралимни, в Слънчев Кипър, където температурите са доста по-високи от тези в България, където след малко Левски ще ми изиграе втората си контрола от общо петте, които трябва да изиграе по време на двата си подготвителни лагера тук на острова. Първа контрола от втория подготвителен лагер, в който естествено най-вече ще се гледа около тактика, експериментираме в състава, избистрене на стартовите 11 за старши треньора Елин Топозаков. Днешният съперник е унгарския Уйпещ, който дели един хотел с сините. Че, както знаете, по време на първия подготвителен лагер Левски изигра първата си контрола, когато все още обаче играчите бяха доста изморени предвид тежките физически натоварвания, тежката подготовка за издръжливост, за бързина, за скорост, които направиха футболистите на Елин Топозаков. Двата отбора са вече на терена, почти всичко готово за началото на контролната среща между Левски и Уйпещ. Сините в своя титулярен екип изцяло в синьо, докато унгарският тим в бяло. Естествено, нещо, което най-много ни интересува, стартовите 11 за този двобой на Елин Топозаков. Ето ги тях. На вратата с номер 89 е Николай Кръстев. Пред него с 28 Давид Яблонски, с 5 Александър Александров, с 3 Димитър Пиргов, с 15 Роман Прохаска, с 25 Сашо Александров, с 70 Георги Костадинов, 8 Джереми Деноер, 27 Никита Рабия, 17 Бабатунга Адениджи и с номер 26 Амаду Сукуна. Това са титулярите за тази контрола на Елин Топозаков, главния съдия на двубоя Антеоли Крисо Валантис. Вече е начало на този сблъсък. През първата част сините нападат наляво на нашите екрани. Уйпещ на дясно. Естествено, сигурен съм, всички фенове на синия отбор. Да видите как изглежда отбора на Елин Топозаков още в, нека наречем, първата нормална контрола, защото вече стана въпрос, че всъщност двубоят с Витору не бе точно такъв, в който ще се обиграва състава. Елин Топозаков и неговия екип работят изключително много по цял ден и тренират с футболистите различни тактически схеми. Нещо, което в България рядко се вижда, един отбор да е по-гъвкав, да не разчита сам на една схема, да е лесно разгадаем за съперника, но това е доста иновативно за нашата страна. Така че не изненада като цяло, че в днешния сблъсък Левски ще играе по малко по-различен начин. Тези от вас, които следят подготовката на Левски, знаят, че в първата среща отборът игра с схема 4-4-2, с леки промени в халфовата линия, различна постройка. Сега обаче сините са с трима централни защитници в лицето на Александър Александров, Димитър Пиргов и едно от новите попълнения, чешкия стълб, имайки предвид неговата физика и височина, Давид Яблонски, който за краткото време, което е с отбора, показва доста, доста завидни качества. Като халфбекове действат Роман Прохаска, в дясно, в ляво е Сашо Александров. Вътрешни халфове
Кереми Ден Нойер, Георги Костадинов, Мегди Борабия, ако пред тях и другото ново попълнение, Мадусо Куна, заедно с Балатунда Деджинджи, те двамата водят от тактиката на сините нарушения, именно срещу нигерийският нападател на Левски. Сигурност през второто по време ще видим и голяма част от останалите футболисти на сините, които са на резервната скамейка. Само да кажем, че кои са аут. Титулярният вратар Боян Юргачевич няма да вземе участие в днешния сблъсък, тъй като има рана на стъпалото и не може да се подготвя пълноценно последните няколко дни. Съвсем скоро обаче ще се включи на пълни обороти заедно с своите съотборници в тренировъчния процес. Останалите са Алекс Боримиров, който получи травма още на първия лагер, разтежение, и продължава своето възстановяване, както и Деян Иванов, за когото ясно дълготрайно контузен, все по-близо обаче вече централния защитник и до завръщане в игра. Иначе от трибуните Влад би трябвало да наблюдавам и футболистът, който дойде на проби буквално преди минутки, пристигна в Кипър, Принс Еди, който ще се опита да впечатли със своите качества Елинто Козаков и неговия тренерски щаб. Прохаска. Даниджи се пребори. Тъй като пъта сините е възможно за бърза контратака за Уйпещ. Димитър Пиргов обаче затвори съперник предъвен футболист. Набързо ще докажа, уважаем зрители, и един и сетте на съперника, разбира се, на Уйпещ, а не че толкова сигурно се ви интересуват, но все пак да знаем срещу кои играчи им се изправят футболистите в синьо. На вратата за мой пресец номер първия Байлаша, пред него с две Нак, с 6 Виндекер, 8 Балок, 10 е Мазар, Килиан Назар, един от братята на Еден Азар, 11 е Перович, 18 Санкович, 25 е Гер, 27 Павкович, 29 Сюз и с номер 14 е Габор Нак. Това са 11-те на старши тренера Небойша Виневич. Дълъг пас на Георги Костадинов надясно към Роман Прохаска. Ще бъде тъч в полза на Левски. Няма да има проблеми за Мадусо Куна. Всеки момент той ще се върне на терена. Правило в този момент. Борабия задържа. Добре към Джереми Ден Нойер. Добре щатката за Бабатунде. Ляво сега мунгарците. Сега Прохаска там. Борабия му помага. Центриране. Никакви проблеми за високия Николай Кръстев, който пази в първата контрола на сините срещу Витору.
Освен тази, Левски ще изиграе още три контроли на кипърска земя. Срещу руския Уфа, чешка Теплице и сръбския Гранд Партизан. Прохаска пресече това подаване. Опит за пас зад отбраната. Димитър Пиргов обаче бе на своята позиция. Сукона. Не можах Сукона да обладе по най-добрия начин топката. Десен бек Сус. Снатата за Лутещ Александър Александров обаче пресече паса. Тъжи в полза на унгарския тим. Тибор Нак. Павкович още по-наляво. Ял нарушение. Георги Костадинов взе топката веднага, обаче ще загуби отново. Добра преса от страна на Мехди Бурабия. Пространство пред Балок. Яблонски. Нарушение срещу Бурабия. Александров. Пиргов. Пиргов към Сокуна. Той с едно докосване. Много добре. Георги Костадинов извежда Сашо Александров. Има възможност да центрира. С по-сладия си ляв крак Сашо Александров. И корер в полза на Левски. Традиционна позиция действа Сашо Александров като ляв халфбек в тази схема. Центрирането ще бъде на Мехди Бурабия. Петима, шестима футболисти в синьо. Хубаво центриране, но може Блонски. Трудна бе топката за него. Пак Бурабия. И това ще бъде нов корнер. Първа града. Удар на Георги Костадинов се сгледа над ръката. Аплодисменти от трибуните, между другото, уважаеми зрители, много сериозно присъствие на сини фенове на трибуните на стадиона в Паралимни. Много българи има в Кипър. Естествено живеят тук, изкарват прехраната си тук. На по-добър живот. Много фенове на Левски и на първата контрола, и сега доста подкрепа за синия клуб. Дошли са хората да видят любимия си отбор. С второто по време ще се опитаме да ви покажем. Добра преса сега от страна на сините. Друго влизане.
Зелевски. Борабя е човекът, който изпълнява статичните положения. Фацово центриране на Борабя! Трима футболисти на Левски се разминаха. Най-близо до гола бе Георги Костадинов. Много мъничко не достигна на хафа на сините да засече топката в вратата на унгарците. Не позволяват играчите на Топозаков на вратаря Паваша да вкара по земя топката. Ще трябва да изрита далеч напред. Важното е да бъде спечелена първа топка. Тя бе спечелена втората бе за унгарците. Сега възможността за Уйпещ. Връща се Прохаска, покрива зоната. Засада. Давид Яблонски. Нещо изпълнява. Като вече не споменах, страхотни качества показа Давид Яблонски. Може би ще се впишем заедно с наложената двойка. Може би най-добрата двойка централни защитници в България. Александър Александров, Димитър Пиргов. Костадин. Сокуна. Денуер. Минам, това е двойно подаване. Преса, но са на сините, на ситите, пространството, където е на топката. Основните изисквания на тренерския щаб. Денуер. Александров. Тясно тръгва Роман Прохаска. Топката е доста далеч от него обаче. Прес от страна на Левски. Двамата централни защитници. Сега им Сашо Александров се включва в тази преса. Ще успее ли им? Да! Левски не даде на своя съперник да изнесе топката. Пиргов. С лична намеса. Няма нарушение срещу Сашо Александров. Прозволевски грудно притежение на топката с окуна. Нарушение. Срещу Амаду с окуна. Едно от новите попълнения. Яблонски. Прохаска. Борабя. Добър бе замисълът. Много Яблонски към Бабатунда Аденеджи. Спокойно Александров към Пиргов. До момента
Левски не позволява на съперника да създаде каквато и да било опасност пред Николай Кръстев. Като сините имаха един страхотен шанс при статично положение при центриране на Мегди Борабия. Георги Костадинов с мъничко се размина, ако не му достигна да... засече топката в мрежата на Балаш. Нак отново към своя вратар. Стоим подреден от бората на Елинто Позаков. Затварят се абсолютно всички им празни пространства за съперниковия отбор. Като сега смени фронта на атаката, ще опитат отдясно с доста трудности. Открадната топка, това е Сукуна. Какво ще направи Сукуна? Сукуна, удара, Сукуна, спасение, удара. Сега Бабатун Дадениджи ще има възможност да играе един на един. Подхлъзна се Дадениджи и от тук с тази възможност за Левски, златна възможност за синия клуб. Точно такива възможности не бива да се пропускат. А сега е контратака. Има нарушение на Георги Костадинов, въпреки че според него игра с топката. Още веднъж ще виждаме пропуска. Отлична възможност да се откри пред сините и пред Амадо Сукуна да открие резултата в полза на Левски, но забави се. Сега е опасност обаче за Николай Кръстев след тази контратака на Луипеща. Удар право в стената. На втора града. Димитър Пиргов сигурно играе с глава. Атаката обаче на унгарците продължава. Прохаска. Дълъг пас към Бабатун Дадениджи. По-бърз се Дадениджи. Взе топката Дадениджи, но абсолютно сам. Чак сега се включва Сукуна. Прохаска към Георги Костадинов е подаването. Приключи обаче възможността за бърза атака. Много хубав пас на Роман Прохаска към Даниджи. Видяхме. Яблонски. Притиснат връща към Ники Кръстев. Отново Кръстев. Сега далеч напред. Яблонски. Прохаска. Към Бабатунде. Боравя. Прохаска. Тръгна Сукуна. Прохаска задържа за момент. Ето сега подаването вече достига до Сукуна. Загуби обаче между двама нападателят. Засада. На Даниджи. За момента
Гергов Александров и Яблонски демонстрират личен синхрон. Плюс двамата халбекове, Саша Александров и Роман Прохаска. Отлична работа на Яблонски, им тъчите в полза на сините. Шпагат. Уместна на умна, по-скоро може да се каже, намеса на Давид Яблонски с шпагат. Изби топката в крака на съперниковия футболист и отново тъчете за Левски. Но отново Яблонски сложи точка на тяхната атака. Пиргов. Ники Кръстев. Тъч в полза. Вижте как трима веднага затвориха играчата в бяло. Все пак някак си унгарците измъкнаха топката. Ще опитат да сменят естествено фронта на атаката вляво. Бързо, бързо се прогрупират на тимът на Топозаков. Александров пресече паса, фал в полза на Левски, игра с ръка. Тенор, двойно подаване. Сукона. Яблонски. Отново търси Роман Прохаска. Тъч за Левски. Да го направи Саша Александров. Затворен от двама. Ще трябва да върне назад. Към своя съименник. Хубаво подаване зад защитата на към Сукона. Не бърза Балайша да вкара топката в игра. Пресирани са неговите съотборници и няма с кого да комбинира. Сега намери начин, вижте до къде излиза Димитър Пиргов и отнема топката. Димитър Пиргов веднага подава към Бабетон на Дениджи. Сякаш не очакваше този пас нигерийският нападател на Левски.
Вижте, докъде излезе централен защитник Пиргов, за да пресира съперниковия футболист, и това успява, веднага му бе отнета топката. Между двама Саша Александров спечели на корнер. Естествено за топката ще застане Мехди Бурабя. Центриране на Бурабя. Не можаха обаче отново. Мячата в синьо. Се отидър ядосва се Давид Ябонски. Най-високият в състава на Левски със своите 190 см. Е чехът. Преса. Опитват унгарците сега да изнесат, да видим ще са получили пресата на Левски. Точно така, вижте къде загубиха топката футболистите на Уйпеш. Хубаво подаване сега. Муравия какво ще направи към Прохаска. Прохаска, центриране на Прохаска, нов корнер. Страхотна преса отново от страна футболистите на Линто Позаков. И взеха топката дълбоко в половината на съперника. Буравя. Центрирана. Първа града. Пиргов. Саша Александров. Няма нарушение. Срещу бека на Левски. Бърза контратака за Уйпещ. Джереми Денойер се е върнал и предотврати тази бърза атака за унгарците. С което се спечели аплодисментите феновете на Левски по трибуните. Сукуна. Остър пас на Саша Александров. Сукуна трудничко е срещу трима. Съответно загуби. Сигурно играе Джереми Денойер. Нарушение на Шоропо Стадинов. Уйпещ. Центрирането на Блонски. Яблонски премаза просто съперниковия футболист. Буквално го измести и си взе топката. Продължи към Сукуна. Прохаска към Сукуна. Един на един е сега Сукуна. Много хубаво подаване към Прохаска. Лекичко го върна назад сега. Прохаска връща жеста Сукуна. Так, пас обаче прекалено силен бе пасък на Сукуна към Бабатунде Дениджи.
Извини се. Сукуна. Преса. Сините. И ето как бързо-бързо си връщат притежанието на топката. Мадениджи. Прохаска. Съм съвсем убеден, че този топ бе за Уйпеща. А не, кой знае какво значение. В такива двубой. Много добре. Се припокриха. Централните защитници са на Левски. Сега много зацентриране. Запещ. Атаката на угърците продължава. Хубаво точно подаване. Сашо Александров към Бурабя. Особено точен паса на Меди Бурабя. Айде, ма, по-сериозно, бе! Айде, бе, са малко! Пиргов. Саша Александров. По най-добрия начин. Сега поправи своята грешка. Бурабя. Дълъг пас зад защитата към Сукуна, който ще използва своята бързина. Разбира се, един на един какво ще направи Амаду Сукуна. Загуби. Просто елементарен начин. Съгласен с съдийското решение, ама до Сукуна. Виндекер. Камазар. Решиха унгарците възможно за бърза атака за Левски. Бабатунда Даниджи към Сашо Александров. Поглежда Сашо Александров с кого може да комбинира. Примерно бе да върне към Джереми Денуар. Той добре сменя фронта на атаката на дясно, където е Роман Прохаска. Висока е топката за Прохаска. След като тупна. Пиргов. Няма грешна намеса на Димитър Пиргов. Винаги когато се тръгва за топката, играе с нея. Дълъг пас. Прави защитата в синьо, но бързо-бързо изгубиха. Играчите на Линда Козаков, така че атаката на Уйпеш продължава. Високо центриране. Пък въздухаем за високия Ники Кръстев, няма никакви проблеми. Който бързо вкарва топката в игра. Дълга топка обаче за Сашо Александров. Come on!
подсещат с отборниците на Киргов, го подсещат да подаде към Роман Прохаска, който е сам на дясното крило. Ники Кръстев. Трудна топка след това за Роман Прохаска, който някак си успя да я задържи в терена. Разбира се, сега е притежание на унгарците. Не за дълго, защото Прохаска пресече паса. Буравя. Деноер. Буравя. Много добро подаване, няма засада, защото тя бе покрита от Нак. Възможност, много пространство пред Роман Прохаска. Изчаква своите съотборници Прохаска. И страхотна намеса на вратаря. Балаша, който с една ръка парира паса, острия пас на Роман Прохаска. И други опции пред себе си, както видяхме на повторението, Роман Прохаска може да и да върне малко топката назад. Избра остър пас към връхлитещите им нападатели, успореден на гол линията, не мина. Чистите възможности през първата част до момента са за Левски. Приятното е, че за сега успяват да се възползват футболистите на Елинто Позаков, а можеха да водят вече с голови положения, поне на сините имат вече 3 на сметката си. Буравя. Добра възможност сега за Меги Буравя. Има доста пространство пред него. Търси Бабатунда. Деничо. Какво ще направи Деничо? Откъсна се Деничо. Удара Деничо. Едина Левски провежда на Уйпеща с 1-0. Страхотна атака. Открадната топка в средата на терена. Меги Буравя с някакво докосване поведе. Може ви чувате и агитката на Левски в паралимни. Бабатунда Дениджи много добре се откъсна, преодоля съперника на футболиста и след това между краката на вратаря откри резултата в полза на Левски към края на първото полувреме. Логичното се случва предвид създадените голови положения. При четвъртото чисто положение Левски им открива резултата. Пребори се обаче той за нея все пак. Прохаска се включка. Какво ще направи Бабатунда Дениджи? Продължава сам да играе. Сега комбинира с Роман Прохаска. Връща към Буравя. Двойно подаване. Опит за двойно подаване. Твърде късен пас на Асокона. О, каква намеса само на Давид Ербонски, който печели аплодисментите на феновете. Още веднъж гола. И на завършек с левия крак на Бабатунда Дениджи. Пас зад защитата, засада има. Обаче излезе Ники Кръстев, изпревари нападателя на Уйпещ. Тъж в полза на Левски.
Уважаеми зрители, току-що започна второто полувреме на контролата Левски Уйпещ. 1-0 в полза на сините след първите 45 минути. С гола на Бабатунде Адениджи. А в 42-та минута всъщност беше тимът на Елинто Козаков през първата част, и то в схема, която се изпробва от два от няколко дни в тренировъчния процес. Добре затваряха свободните пространства на играчите на Топозаков, не даваха, не позволиха на съперника да създаде нито една опасност пред вратаря Николай Кръстев. От своя страна Левски създаде 4 чисти положения при четвъртия си опит. Всъщност сините нанесоха своя удар и Бабатунда Адениджи откри резултата в полза на Левски. През втората част сините нападат надясно на вашите екрани, Уйпещ на ляво. Естествено съставът, който ни интересува, е този на старши треньор Елин Топозаков. 4 смени направи той на почивката. Топката е насочена към едно, един от новите на терена, Франсис Нар, който добре финтира. Удар на Нар! Страхотна възможност за Левски в самото начало на второто полувреме. Аплодисменти за ганаеца от трибуните, след като владя много добре топката, със самото поемане елиминира противников на защитник, след което се справи с още един, но с левия крак на цели вратата. Той е един от новите на терена със самото начало на второто полувреме. Това беше пето чисто положение за Левски. А останалите са Антонио Аньете се появи в игра, Сърджан Лукин и Веселин Минев. Напусналите са Александър Александров, Димитър Пиргов, Роман Прохаска и Амаду Сокона. А това не променя естествено схемата на Левски. На мястото, на местата на двамата от тримата общо централни защитници, Александър Александров и Димитър Пиргов, играят сега Сърджан Лукин в центъра. А вляво до него Веселин Минев като трети централен защитник. Франсис Нар взе ролята на десен халфбек на мястото на Роман Прохаска. Антонио Аньете ще действа до Бабатунда Адениджи на мястото на Маду Сокона. Иначе останалите са същите, именно набързо ще ви ги прочета. Николай Кръстев, Давид Яблонски, Сашо Александров, Георги Костадинов, Джереми Денуар, Меди Борабя и Бабатунде Адениджи. Сега много пространство пред Веселин Минев. В ляво е Сашо Александров, Веселин Минев към Аньете, Жоро Костадинов, пак Минев, Денуар. С глава, с едно косване се опита Яблонски да подаде към Нар, не се получи. Бабатунде да се върна и отне топката, Георги Костадинов. Веселин Минев в малко вече доста по-нетрадиционна позиция за него. Яблонски. Франсис Нар. Загуба. Тъж в полза на сините. Лукин. Каминев. Капитанът на отбора. Първата част, капитанската лента, бе вторият капитан, разбираемо, Роман Прохаска. Е!
Нар към Лукин. Вескомиев. Деноер. Леблонски към Нар. Добре, Лавиам, Франсис Нар. Боребя между краката на съперника футболиста. Какво ще направи Боребя? Хубаво центрира Боребя. Антонио Аниете. Аниете с петакъм във Батуге. Страхотна атака на сините завършва с гол на вратата на унгарския отбор. Стави да чуете скандиранията от трибуните. Още веднъж страхотна работа на Боребя с подаването към Аниете. Той първоначално сякаш не появи по най-добрия начин топката, но след това отиграването му бе фантастично с пета. Заложи топката буквално на Бабатунда Еленичи, за когото остана да вкара топката сам срещу вратаря на Уйпешт, Балайша. 2 на 0. За Левски 2 гола на Бабатунде. Аденичи. Не прецени по най-добрия начин на топката Сърджан Лукин. След това обаче веднага поправи своята грешка. Не позволи на играчът в бяло да центрира. Корнер в полза на Уйпешт. На втора града. Удар имаше към вратата. Сигурен обаче Ники Кръстев. Постепенна атака за Левски. Лукин към Минев. Деноер. Георги Костадинов. Боребя. Тримата вътрешни халфове. Добре взаимодействаха Георги Костадинов и Боребя. Преса. И ето как бяха принудени играчите в бяло да сгрешат бързо-бързо. А ние те. Саша Александров. Минев. Деноя. Поръбявам съвсем спокойно към Яблонски. Франсис Нар. Грешка на Франсис Нар. За Аниете е паса на Саша Александров, обаче той се извини на испанеца. Преса. Страхотна работа на Антонио Аниете. Ако думи за съперникът на Левски, той се намира на пето място в момента в унгарската лига. Видео Тон Хонбет и Васа с 34 точки, Ференцварош с 30 и Уйпеш с 27 на петата позиция. Доста класен отбор. С 20 титли. И 8 купи на страната. Както много странична информация, разбира се, основното, което ме интересува. Ще стават в синьо. Добре, поем Нар.
решение срещу Нар, чакаше до последно, изчакваше, но чудеше се как да подаде към Батунда Делиджи. Нар бе фаулиран към Минев, той е назад към Лукин. Боробя. Яблонски назад към Ники Кръстев. Спокойно Георги Костадин, свали с глава към Минев. Денове. Боробя. Бабатунде тръгна точно към него е паса. Притиснат Бабатунде, не може да владее. Само със заставане Яблонски предотврати опасността, футболистът бяло се удари в него и отскочи. Ще продължи. Веселин Минев обаче с много, много добра намеса, чиста намеса. Имаше и нарушение срещу него. Главният съдия даде им авантаж. Добави се сега Джереми Денове. Фаул срещу него. Търсиш в коридор Бабатунда Делиджи. Яблонски. Сер Драки с Боробя. Поемане на топката на Франсис Нар, след това нямаше нарушение срещу него. Нови две смени ще има в състава на Левски. Виждам край страничната линия Димитър Шейтанов и Бождар Краев. Да се подготвят да влезат в игра. Ей,
Боравя тръгва. Балок. Азар. Азар. Сви топката. Веселин Минев предоведи какво ще направи. Килиан Азар и изби. Сега в смените ще станат факт. Смяна ще имаме в Истрада на Випещ. И там вратарите. Въртарска смяна ще има. Балайша на пуска. Коч. Много място. Иначе Ники Кръстев напуска игра. На вратата за Лески до края на мача. Димитър Шейтанов. Георги Костадинов също отстъпва на своето място. Няма да бъде Жигар Кранев. Така поясним така на публиката. Станаха Симон Сандберг, Илия Юруков, Ивайло Найденов, Антон Огнянов и Станислав Иванов. Край! Намира самията. Той се налък косване към Сашо Александров. Ще измисли Сашо Александров към Бабатунда Денуджи и със много косване той към Краев. Не мина обаче паса. Божидар Краев много, много добре се развиваше тази атака на Левски. Яболовски. Ще направи повторен дебют с самите фигурки. Неофициален, разбира се, в контролна среща. Третото ново попълнение в състава на Левски до момента на зимната пауза. Следващата контрола с руския Уфа. Ще да имаме на футболист, който да иде на пробия от Кубелия. Принс Ейди. Той е най-вече като крило. Също е като нападател. В центъра. Балк за Упещ. Селин Минев, сигурен. Яблонски. Боравя с гръб към вратата, връща към Сърджан Лукин. Отново Минев. Спокойно разиграват сините, не бързат. Яблонски с нова косма към Боравя. Франсис Нар тръгва. Боравя. Добре се освободи. Жан може би около 5 секунди на Мехди Боравя от Вин Декер. Най-накрая и фаулиран, включително
с крак. Това си е принципно, че е жълт картон. В случая в такава среща обаче не се налага. Сашо Александров отстъпва своето място, на него място. Това си събра Сашо Александров при напускането си на терена. Сега петорна смяна ще има. Се става на Лупешт. Трудничко ще има, уважаем зрители. Съдя за нас кои са футболистите, които не напускат, които влизат в игра. Се става на унгарския тим. Това естествено не е от кой знае какво значение. Още една смяна. Давид Яблонски е човекът, който ще напусне игра. На негово място Симон Сандберг. Други аплодисменти и за чеха, който му става отлични впечатления с играта си. Той ще се изправи срещу един от бившите си отбори, Теплице, на 5 февруари. Пак тук би трябвало да е контролата. На стадиона в Паралибния, че срещу Уфа цените ще играят малко по-далеч. Близо до Ларнака. Контролата с Партизан ще е най-далечната дестинация, която ще пътуват. Тук ще пуща до Масо. Сега грешка в състава на Уипаш. Възможно за контратака за Левски. Антони Анетен е с топката. Хубаво подаване към Антон Огнянов. Пас на Антон Огнянов. Към Антон Белгенежи. Топката остава в играта и като се удари в лапчето. Краев. Анетен. Добре се освободи Анетен. Ще има удар. В наказателното поле. Огнянов. Концентриран Огнянов. Там отново няма обаче. Боравя. Нар. Боравя. Сандберг. Вече тройката централни защитници са изцяло нова. Веселин Минев, Сърджан Лукин и Симон Сандберг. На Сърджан Лукин. Лукин. Високо вдигна крак. Нарушение в полза на Левски. Две смени за Елин Топозаков, Илия Юруков и Станислав Иванов, двама юноши, ще се появят в игра. Илия Юруков вътрешен халф, страхотно впечатление остави Илия Юруков със своите изяви още в контролата с Септември, който сините играха в една от пазите за националните отбори. Това 17 годишен, но впечатлява със своите изяви. Станислав Иванов вече мнозина го познават. Много елегантно изпълнение на Франсис Левис. Между трима футболиста се измъква. След това хубаво подаване към Антони Анетен. С групата на тата Анетен какво ще измисли? Избита му бе топката на Антони Анетен. Франсис Нарси. Деноер. Добре към Веселин Минев. Пас с външен фаут на Веселин Минев към Антон Огнянов.
тъж в полза на Левски. Сега е моментът, в който ще бъдат извършени двете смени. Бабатунда Дениджим ще отстъпи своето място на Станислав Иванов, докато Мегдибо Рабя напуска терена, на негово място и Илия Юруков. Вероятно и той ще получи минути и за колектива. Смете, разбира се, събра Бабатунда Даниджи сега. Да продължаваме света си за Гало Найден. Той лекува от началото на втория лагер лека травма. Не тренираше на пълни обороти. За това няма да играе повече. Но предполагам, че ще се включи до края на срещата и ще получи някакви минути. Играе два вчера, Гало Найден. Той се включи заедно с своите съборници. Франсис Нар пресече паса. Ще подаде към Божидар Краев, реши да води топката. Излишно малко, но все пак печели фаул. Денойер. Краев. Краев, Денойер и Милио Юруков. Така изглежда тройката вътрешно хафове за Левски в момента. Нар и Антон Огнянов, пък са халфбековете. Решение също да се даде. Никаква работа няма Димитър Шитанов, откакто се появи в игра. Левски изцяло контролира двубоя. Лукин към Сандберг. Денойер. Илия Юруков, Денойер, пак Юруков. Добре се освободи Илия Юруков към Сандберг, той ще върне към Шейтан. Единствено Джереми Денойер до момента все още е на терена от тези, които започнаха срещата. Центриране, остро. Капитанът на Левски, Веселин Минев. Ha ha ha!
Sandberg, Denoer, Минев към Огнянов, Юруков. Мизе мъничко, Станислав Иванов. Това е тази топка. Излизаше един на един също. Един в очи в очи с вратаря. Уважаеми зрители, няколко пъти споменахме какви са контролите на Левски до края на лагера. Следващата е с руския Уфа на 2 февруари. И естествено ще имате възможност да наблюдавате пряко по Левски ТВ. Антон Огнянов ще центрира. Първо града, избита топката. Нов корен в полза на сините. Този път доста много не центрира. Там няма абсолютно никой в сини. Пак Илия Юруков взе топката и тъч в полза на сините. Ивайло Найденов получава последни наставления от старши треньора Линто Позаков, преди да се появи в игра. Не е трудно да се сетим, че заменение ще бъде Джереми Денуер. Казах единственият от титулярите в тази среща, който е все още на терена. Смяна ще има и в състава на Уйпещ. Тук е своето място на Ивайло Найденов, който ще доиграе срещата. Двобой, който се наблюдава, можете да е нов спортен директор на сините Даниел Боримиров, както е собственика на клуба Спас Русев и член на надзорния съвет Дан Петков. Завидно хладнокръвие и самочувствие действа Милия Юруков за своите 17 години. Бързо бе затворен футболистът с номер 5 Шеке. Все пак центриране. Възможност гол и Димитър Шейтанов извади. Чист гол в случая. От може и метър и половина бе бита тази топка и Шейтанов успя да избие сега възможност за Станислав Иванов след доста груба грешка
страна на защитата и вратаря на Уйпещ. Ще е доста незаслужено. Левски бе допуснал гол в тази ситуация, имайки предвид, че сините доминират от самото начало на двубоя. Създадоха доста чисти положения, отбелязаха и два гола. Изцяло контролират срещата. Аниете. Краев. Антон Огнянов. Удар със силния си ляв крак на Антон Огнянов. Не беше обаче достатъчно силен този удар, а и право във вратаря. Франсис Нар, съвсем спокойно. Минев, Каманиета. Това Веселин Минев. Илия Юруков. Минев. Тон Огнянов, Каманиета. Задържа топката сините. Изискванията на тренерския щаб. Краев. Нар. Затворен от двама, Франсис Нар загуби топката. Отнеха сините. Франсис Нар към Краев. Не мина финта на Божидар Краев. Балък ще центрира. Струполи се в наказателното поле. Футболист с номер 5, Шеке, много внимателно подходи Франсис Нар, именно защото състезател и играч на Уйпещ да беше в наказателното поле. Рискован пас на Ивайло Найданов. Лукин не знае точно какво да направи сега. 2 на 2. Какво ще измислят това монгарците? Силен удар над вратата. Скара се старши треньора и най-вече му обясни на Ивайло Найданов какво трябва да направи и по-скоро как не трябва. Изпълнение Антонио Анете към Нар. Не може да поеме на Франсис Нар. А добре. Което дава възможност на Уйпеш да атакува. Илия Юруков преследва Андрич. Сандберг също му помага. Веселин Минев. Накосна толкова топката, че играчът с номер 21-и Балаш да не може да игра с нея. Все пак теж полза на Уйпеш. Пак Минев. Много стабилен и в своята роля. В своята нова роля в тази тактическа схема.
Станислав Иванов отне топката. Аниета тръгва. Станислав Иванов не му подава в този момент. Чак сега му подава. Има пространство пред Аниета. Какво ще измисли Аниета? Подкрепа на четирима свои съотборници и получава Аниета. Божидар Краев. Краев. Удар на Краев. Покрай градата. И корнер за Левски. Още веднъж добрата синя атака. Късо изпълнение, дали ще се възползват 2 на 1. Центриране на Антон Огнянов. Нар към Минев. Дълга топка. Сигурно Нар връща с глава към Шейтанов. Нарушение. Игра с ръка на Веселин Минев. Добра вкарана топка в игра. Доведен до тази опасност сега. Пред вратата на сините. Се отбраната на Левски. Ивайло Найденов изчисти топката. От тук с тази атака на Лойпеш. Тъч в полза на сините. Заключителни секунди. Всъщност това е, че края на двубоя. Левски победи Уйпещ във втората си контрола на кипърска земя с 2 на 1. 2 гола на Бабатунде, Аденичи по 1 в двете по времена. Уважаеми зрители, след мъничко очаквайте и мнението на старши треньор Елин Топозаков за срещата. Иначе още веднъж ви напомня следващата контрола на 2 февруари срещу руския Уфа отново пряко в ефира на Левски ТВ.